Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2018. Здравейте, аз съм Лазара, вие гледате Сум, намираме се в града под тепетата Пловдив, мега яко е, малко вали дъжда, саундчекът е че, но съм сигурен, че след малко ще спре, всичко ще е перфектно и тези артисти, които в момента правят саундчек, ще ви размажат Пловдив. Здравейте, аз съм Лазара, вие гледате Сум, секунди преди да се качат на сцената Павел, Венци, Венц, драго ми е. Как сте, момчета? Братле, тъна ме в разкош. Как е точно секунди преди да се качите Пловдив, винаги гърби много? Като самурай преди да влезе в битка. Добре, аз няма. Хладнокръвие, което е обсипано от емоция, между емоцията и себе си, върху което си построил една огромна китайска стена, смисъл. Добре, момчета, днеска питам всички, кой е вашия селебрити кръш? О, много як въпрос. Лесен въпрос от дете Анджелина. Най-накрая някой да го каже. Аз съм Дженифър Лопес, тотално съм влюбен в нея, брате. Малък... Харесва спотка, Сочи, мада. Харесва малки глезени и хубави форми. Другата жена, в която съм влюбен и бих я обичал цял живот, богиня моя, това е Джесика Алба 100%. Много е яко. Браво е, долу и въпроси, отговори днес получавам, да ви кажа. Добре? Винаги. Момчета, успех ви пожелавам, така да се заенджойнете и ще се видим скоро в Велико Търново. Кажете нещо на Велико Търново. Велико Търново, събирайте пари, отидете до Хавана, защото е много красиво. Но ако не можете, ние ще ви пренесем там. Елате на Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2018 Търново. Очакваме ви. Бау! Сега не гледам на нищо, не, не, колкото и да си красива.